Защо какво ако? На последната ми акция за Биеналето в Венеция имаше един момент, в който много бързо не съм се координирал, няма значение. Какво ако? Имаше един полицай, който зададе този въпрос, какво ако, и ние решихме, че е интересен въпрос, какво ще стане, ако направим някакви неща за града София. Видяхме картата на София преди малко. О! Така, искам да изкажа съмнението си за 10 секунди, може би, или по-малко. Почвам от начало. Какво ако? Или clean is beer. Тоест, ще направим една разходка в града, който живеем, в който изкарваме ежедневието си и така нататък. 20 секунди ли са? Един град, в който изживяваме някаква реалност и в същото време не сме сигурни дали това е реалност или е някаква утопия. Тоест, границата между утопията и реалността е доста плуваща според мен, особено за София. Окей, почваме по темите сега. Понеже темите са много сериозни, почваме с парковете. В 1994 година в София е имало 27 000 декара зелени площи. 2009 са една трета по-малко или 18 000. Какво ще стане 2024 година? 2024 година може би ще застроим и последния най-голям парк на София. Като почнем с полите на планината и може би ще се дострояват вече по южния склон на някои нагостъргачи, търговски центрове и така нататък. И този факт е породен от липсата, може би, на устройствен план, на закони и така нататък, но можем да се извиним по някакъв начин на кого да се извиним, не знам, но предлагаме да направим от партийния дом една голяма секция, тридименсионална, която може би да компенсира по някакъв начин. Тази картинка показва основната bicycle traffic артерия на София. И може би трябва да се спомена, че има около километър и половина велосипедни алеи. При 1200 км улици и така нататък. Тротуарите вече не си спомням колко са, но те са заети от автомобили. Няма какво ако. Keep walking. Така, ведро ни казва рекламата на Джони Уокър. Тук може да видите, че всъщност велосипедистите са 2% от всички. Това е нашия утопичен гид. Момчето, което се разхожда в София и прави това проучване, но той за него почти няма място да се движи по тротуарите. И да, всъщност можем да решим проблема, като настроим Народния дворец на културата и го превърнем в Народен дворец на политика. Също така може директно магистрала Тракия и Хемос да ги включим вътре, така че всичко става плавно. Какво ще стане, ако малките дечица, които виждаме на снимките, един ден пораснат и видят снимки с мавзолея, с стари сгради, с паметници и питат какви са тия сгради, защо ги няма? Ето го нашия утопичен гид, който е на едно доста важно место в София, на което виждаме една химическа тоалетна, каравана и нещо като кемпинг. Забравих да кажа в началото на карта на София, това е основният кемпинг на централното место за кемпинг. Да, паметниците ние ги рушим, премахваме ги без да питаме какво, защо. Така се случи с мавзолея. Дали мавзолея трябваше да остане или не е друг въпрос. Темата за 1300 години България паметника също е доста актуална и
народа се раздели на две части. Едните искат да си остане паметника, другите искат да го махнат. За тия, които искат да го махнат, може да го сложим на дупката на мавзолея и да се рециклира по някакъв начин. Пък за тези, които милеят за паметника, си го оставяме там, но градинката на НДК не е толкова зелена, така че пускаме зеленината да вирае по историята ни. Ако може да се каже. От друга страна, не са само паметниците, ами и обектите като обикновени сгради, които са паметници на архитектурата, може би, те се унищожават. Пример е Прошково пило. Тук искам да кажа, че картинката не е наша. Тя е на Котки Visuals. Те са от Букурещ и правят визуални проекти и така нататък. Това е къщата на Гешов или на Ябълски, която всички знаят, предполагам. Тя също е застрашена от разрушаване. Култ БГ направи една акция с некролози за унищожени сгради, която на нас много ни пада. И мисля, че тази тема е много актуална. Нашия утопичен гид се опитва да се пребори с боклуците т.е. останали от разрушаването на сградите. Някои държави, включително и България, унищожиха паметника на Ленин. Това са източноевропейските държави. Те спряха до тук, ние продължаваме да унищожаваме. На Биеналето в Венеция беше много актуална темата архитектура и политика. Архитектурата дали е политика и дали може по някакъв начин да повлияе на политиката. Това е нещо, което е добре да обсъдим. Също така беше актуална и темата с липсата на газ в България. Знаем, че газ в България има почти няма, т.е. получаваме само от Русия. 100% сме зависими от Русия. Нямаме и никакви резерви като единствена държава в Европа. Това беше едно предложение всъщност, за което видяхте, за вместо да правим бизнес център руски, ще направим една... Да, не можа да се финансира, съжалявам. И да, мисля, че е време за промяна. Дали ще бъде в тази насока, това беше една отлична насока. Yes.